едно число, което е интригувало математиците векове. То не може да бъде изразено точно като десетична дроб, независимо доколко знака след десетичната запетая стигнем. Всяка година хора по целия свят празнуват деня, посветен на това число, а именно на числото π. Нека видим повече за историята и приложението на числото π. Един от най-големите пробиви в изчисляването на числото π прави гръцкия учен Архимед 250 години преди новата ера. Той използвал геометричен метод с вписани и описани многоъгълници около окръжността. Периметърът на вписания многоъгълник е много по-малък от този на окръжността, а периметъра на описания многоъгълник е по-голям от този на окръжността. Колкото повече страни има един многоъгълник, той толкова повече се доближава до периметъра на окръжността. През 1706 г. уелският математик Уилям Джоунс предлага гръцката буква π за означаване на това число. Числото обаче е било познато на хората векове преди това. Едни от най-старите изчисления на числото π идват от Древен Египет. В известния папирус на Ринд се описва метод за намиране на лицето на кръг. Египтяните използвали интересен подход. Те намирали лицето на квадрат със страна 8/9 от диаметъра на кръга. По този начин те получавали приблизителна стойност за π 3,16. През 16 век Лудолф фон Цойлен успява да изчисли числото π до 35-я знак. Той посвещава живота си на изчисляването на числото π, затова числото е наречено още числото на Лудолф. С напредването на технологиите числото π е изчислено до над 31 трилиона знака след десетичната запетая. Числото π също така се използва и при измерването на ъгли. Вероятно сте свикнали да измервате ъглите в градуси, но математиците често предпочитат друга мерна единица – радиан. Градусите са изкуствено избрана система, при тях обиколката на кръга е разделена на 360 части. Това число идва от древните вавилонци и тяхната 60-тична бройна система. При радианите ъгълът се определя директно от самата окръжност. На окръжност с радиус R взимаме дъга с дължина S. Централният ъгъл на тази дъга е равен на отношението на дъгата към радиуса. Ако вземем дъга с дължина равна на радиуса, то централният ъгъл е равен на 1 радиан.